Здравейте хора! Това е моят първи епизод на Clash of Clans. Както виждате, това е моето село, 7 тъха съм. Не съм ръшнат, но не съм нито пък развит. Тези неща са ми на макс. Само някои други по-древнички неща не са. Според някои хора Air Sleeper не служи за нищо, но според мен всичко трябва да се япва. Затова мога и него да го въпна. И хора, това са Теслите. Хайден Тесла от самия на левел 3, пък тая на левел 2. Аз доста време не бях влизал в играта, защото ми беше дотъпяван след този интересен апдейт. За някой интересен, за други тъп. Просто играта пак ми стана интересна, затова реших, да вляза в нея и да направя клипче. Това ще бъде, според мен, първият клип от поредицата на Clash of Clans. Тя ще бъде големичка, не чак толкова колкото на Clash Royale, разбира се. Хора, ще ви покажа кланът ми. Разбира се, аз не съм лидер, аз даже съм мамбър. Ето го, интересно име, някаква баба. 35 от 50 сме, пък виждате, че хората са доста силни. Ето тук на ларовите в последно време печелят, защото в началото на клана са губили повече, както виждате тук. Всъщност, сега клана е по-силен от преди. Аз всъщност преди няколко дена влязах, обаче ми харесваше. Аз ще ви покажа най-силния. Според мен е адски силен. Вижте го. 10 тъха, 11 лео оградки. Доста е добре, според мене. Всичко му е на макс. Не баш всичко, ама е макснат все пак. За 10 тъха с оградите направо се очудих, като го видях. Хора, сега не ми се смейте на Дарк базата. Все пак още не съм трети билд хал, пък на трети билд хал се отключва всичко интересно. Затова сега базата ми е така странна. Иначе този дабъл канон, стои малко канончето, който ста с арчер кула, никой не ма взимат на 100. Обаче трето билд халче като стана, ще се оправя. Надявам се тези огради да могат да се местят както си ги искам, а не само и те по една права линия да седят. Защото това ми е адски неудобно. Тук си имаме една армийка от 8 барберианчета. Но първо ще атакуваме с голямата армия в нормалния свят. Окей, не мерси. Нищо не ми дава. Той ще го атакува май. Така. Чакайте, хубаво да го гледам. Окей, хора, ще го почне. Не, няма. Тук един свистен нямаме. Опа! Ох, котя. Не кой знае колко и по 500 000 голд съм взимал, обаче все пак не е зле. Не ми дава и дарка, ама голяма работа. Тъй, да видим кой имаме. Окей. Тези джиджита ще ги пусна. Ето. Опа, чакайте. Не видим в ларчето дали има нещичко. В кланкеста, окей. И спамим от тук. Айде, момчета, давайте. Така. Не. Окей, не уби бомбичките ми. Окей. Тук сега. Ще направим така. Штоинг. Добре, хора, сега. Просто ще направим така. Ето така. Ще сложим дракончета. Така.
Смятам да наспамя тоя пич с арчърки. Но то с мортър е проблемен, тъй че ще изчакам малко все пак. Тя джуянчета мрът май. Ще трябва да пуснем това в действие. Тъй, айде, давайте, отърпете го то смърсник. То с голям негодник, гледайте го кафе. Не го отрепаха децата. Опа, обаче той ще го бием, защото все пак имаме дракон. Фак, ама драконът ще дойде сигурно след 2 часа, пък нямаме толкова време. Просто ще хилна е това нещо тук и ще се надявам да не умре бързо. О, хора, преди това не се хилваше толкова бързо, Преди даже въобще нищо не му даваше. Аре, уби го то с негодника. Давай, браво, Направя го на 2 стотинки. Така. Аз сега се чудя да си опна. Лабораторията ми е малко зле. Но... Чакайте. Това го пуснах преди 2 дена. Още ли се опва, И затова не ще искам да се бера. По принцип, и това не е лошо. Тест тук. Че го правим. Смятам, че след около 3 седмици може да сме... Не, след около месец може да сме 8 тъха. Нека да си пусна тази армия пак. Само за ларвата си пускам тая. Добре, хора. Не искам да си пускам двойна армия, защото с ресурсите на елексир не съм добре. Сега кода да си опна. Тъй. Той ми иска 8 тъха. Той само го опна за 2 стъка. Ма неща. 11. Не, това е 11. Това е 10. Но нямам лекскер. Така че няма глупвам. Хора, съжалявам, че съм малко прегряхнал. И че на моменти да говоря много правилно, но днеска нещо ми е малко отпаднало и зато и така, да ме извините. Ако не е проблем. Така. Това така сега. Що накрая на мина ще си опна и толкова. Да, ще си опна 3. Не, 5 ще направя. Штанги. Монги. Така, окей, сега тук просто ще направим така. Че да имаме просто повече еликсир. И хора, да накрай на епизода, за накрая по-скоро, ще атакнем и от Дарк база. Аз така наричам, знам, че всъщност сега как се нарича? Билдър база. Мен повече ма кефи Дарк база, защото гледайте колко е Дарк. Според мен доста подбирах играта така, стана по-интересна. Просто, както казах в началото на клипа, не знам, защо някои хора не ги кефи, но това си е тяхното мнение. Всеки си има просто мнение. Окей. Да видим срещу кой кокос ще играем. Окей, мисля, че той е кокос. Ще му се случи случка. Така. Като спамим всичко на едно място. Газ. Аре, бе, те тук сме надеждата, защото... хора, под такова нищо не направих. What the fuck? What?
Как само 20% е? 8 барберия на газ. Не знам, може да съм го так направил, но обаче все пак ще се пробвам още един път, хора. Ще изчакаме малко, през това време ще дада в пигмента база и обдира знам. Една минута всяко ще правя, бе. Сетих се. Мога да си измисля някой армия. Ма тук как ставаше тази работа? Тъй. Забравяйте, просто ще отидем там и ще изчакаме. 37 секунди. Смятам, че не са фатални. Само сега да спечеля. Пускам трети билд хал и приключвам с епизода. Защото другите ми приятели за колко да се отворят играта и ще правят трети билд хал. Не знам как става тази магия. Ето с кога качал толкова скопия да го видя. Не е лошо. Така има на 3, то има 3, то има тъй. Защо се малко зле? Ма не е кой знае какво. Тъй. Окей, готова армията. И започваме. Хайде стига де. Все такива гадняри ли ще ви давате по дяволите? Убийте това, убийте това, убийте това, убийте това. Хубавото е, че те имат рейдж, големи пичове са. Окей, 40. Мене малко по-трудно ще ме вземе. Защото имам ярчар кола все пак, която е заградена. О, yes. Знаех си. С тази армия просто няма как, защото барберените се защитат, те са прекалено малко. Тук тъпото е, че гледате, по 4 мога слагаш. Ега странното. Хора, штоингваме го това. И след това штоингваме тук. И преди ще приключим с епизода. Благодаря ви за гледането на този епизод, ако сте го гледали въобще. Ако е така, разбира се, сложете по един вдигнат палец и се абонирайте, че да може да следите моите клипчета, когато ги слагам, де. Разбира се, включете и алармата, че да може да знаете кога поствам клипчета. И добре, хора, бай за днес.